Здравейте, вие сте с История БГ. Декември тази година се навършват 100 години от основаването на Македонския научен институт. Той се появява в едни от най-размирните и сложни времена от новата ни история и също така е подложен на всички превратности на времето, естествено. Каква е била неговата роля и каква е и днес в една не по-малко сложна обстановка, ще разговаряме тази вечер. 20 декември, четвъртък, 9 часа, вечер. Днес Диаманди Колев, запасен полковник от Щип, ми донесе писмо от Македонския научен институт и ме покани да присъствам на учредително събрание в университета, аудитория номер 10. Съобщи ми накратко как е станало учредяването на института. Целта била да се обедини македонската интелигенция. Идеята е прекрасна. Основава се нещо като българското книжовно дружество в Браила, или като българското читалище Цариград. Ние ще бъдем Македонска академия на науките в София. Повтарям, идеята е прекрасна. Дано Бог помага да закрепне това културно дело и да се пренесе в Македония с величие. Македонският научен институт има за цел да спомага за проучването на историята, етнографията, географията и стопанския живот на Македония. Да събира исторически материали по освободителните борби на македонските българи и да подготви една системна и подробна история на тия борби. Да издава едно научно-литературно списание, както и други трудове с оглед към целите, посочени в точка А и Б. Забележка. По-далечните цели на института влиза още и грижата да се учреди един македонски културен дом, в който да намери място, между другото, и един македонски етнографско-исторически музей. Така, с тези документи от учредяването се пренесохме 100 години назад, а сега нека да ви представя и събеседниците ни тази вечер. Това са професор Георги Николов от Софийския университет, Свети Климент Охридски. Добър вечер. Добър вечер и председател, между другото, на Македонския научен институт. Професор Ангел Ангелов, факултета по славянска филология и катедра български език, Софийския университет. Добър вечер. Добър вечер. И доцент Александър Гребенаров, Институт за исторически изследвания към БАН. Добър вечер и на вас. Ако случайно по някаква причина, извинително, разбира се, не успеете да гледате предаването ни тази вечер, може винаги да го гледате във Facebook страницата ни, както и в сайта на Българска национална телевизия. Може и да ни слушате в Spotify или в нашия подкаст. Остана да приветствам само и публиката ни тази вечер, която е от 31-во училище Иван Вазов. Здравейте, деца, надявам се, че темата ще ви е интересна и ще бъдете активни. А трябва да бъдете активни, както те, така и вие, които сте пред екраните, защото, както знаете, когато професор Николов ни гостува, обикновено имаме цяла библиотека, така и сега. Трудно ми ще ви да покажа всички книги, но започне Македонския научен институт 23-та, 2008-ма. Ето тази книга ще отиде пред някой от вас. Чуждестранните почетни членове на Македонския научен институт 23-47. И това е за вас. Възраждането на солунските и серските българи от Стефан Солганджиев. Също много интересно заглавие според мен. Любомир Милетич, за когото със сигурност ще стане дума, и Македонския научен институт при вас. Четиво за Македония и славянството в песни Лудвиг Куба. Ето още две книги. Професор Николов също ви носи още книги, така че ще има за всеки от вас, стига да сте достатъчно активни, разбира се. Нека да започнем с вас, доцента Гребенаров. Чухме тези учредителни документи, които са изключително важни. Може би да тръгнем от там. Защо тогава се създава и каква е необходимостта да се създаде този институт? Ами, 1923 година, както и се спомена. Изключително бурна година. Да, много буреносна. Да, един преврат, два метежа, да. Смяна на правителство. Едно правителство Александър Цанков,
правителство, което не се гледа с добре очи, с добри очи на Запад. Специално в Белград и Югославия. Една малка скоба. Значи до този момент, от 18-19 година до 23-та година в България се създават множество бежански организации. Да. Те са предимно с взаимно спомагателен и благотворителен характер. И което е нормално, разбира се. България в тези години, първите години след голямата война, пристигат десетки хиляди бежанци. Някой трябва да се грижи за тях. Това са братствата, които се възстановяват. Братствата са по землячески принцип. Има Щипско, Скопско, 20 повече от 30 братства. Голяма част от тези бежанци идват без поминък истински. Трябва някой да им помогне. Самите братства, самия съюз на македонските братства подпомага правителството, част от тези бежанци да бъдат настанени по селата, други по градовете и така нататък. Но крайна сметка те имат и политически задачи, някои от тези съюзни организации поначало претендират за независима Македония, пращат прошения до обществото на народите с искане за връщане на бежанците и гарантиране правата на малцинствата в Гърция и в Югославия. Но какви права на малцинствата, като всъщност Македония, Вардарска Македония е обявена за Южна Сърбия и всъщност по този начин Белград обявява, че там няма българско малцинство. Нека да не забравяме и така доста днес бихме определили предателската политика на Александър Стамболийски в това отношение, което цели сближаване с кралство Югославия по това време. И то не е случайно, още една скоба, не е случайно има една присъда, смъртна присъда от ВМРО през април 1923 година и има едно нажежаване на страстите и дори участие в преврата от страна на ВМРО, но тя темата е друга. Там сте говорили веднъж, не веднъж, да, разбира се. Обговаряли сме тази тема. Така че условията всъщност назряват за създаване на една организация, която няма прецедент, няма аналог до този момент в историята на Македонското освободително движение, на легалното. И може да се каже, че всъщност има един мозъчен тръс, който влияе и на революционното движение и създава тази организация. Това е, сигурно ще го споменаваме много пъти тази вечер, професор Любомир Милитич. Това е преподавателят, професор по философия и етика Иван Георгов. Това е Александър Балабанов, за който има много анекдоти, но един безспорен ерудит в европейското поле, научно поле. Това е, разбира се, и Никола Милев, който малко по-късно пада убит. Тази група, така наречения мозъчен тръст на ВМРО всъщност. Сега, само по косвени податки може да се каже, че всъщност те са създали първообраза на тази организация, но всъщност не е трудно да се стигне до тази истина, защото преди малко бяха изброени двама деятели от Щипското братство, а именно от Щипе Милитич, от Щипе Балабанов, от Щипе Тодор Александров, малко по-късно и бъдещия лидер на организацията, Иван Михайлов. Така че мотора за създаването на тази организация е именно води към Щип. Щип и така, че през 1923 година на 21 декември, когато е рождената дата на Македонския научен институт, не случайно в неговият ръководен състав, 5 членен, трима души са от Щип. Любомир Милитич умишлено е малко по-настрани, вероятно да не дразни Белград, защото е известен със своите внушения, своята политика, но за сметка на това пък на него, така, той поема цялата издателска дейност, която след малко ще поговорим. Да, ние ще поговорим и за това. Искам да задавам един такъв въпрос, тъй като той се нарича Македонски научен институт. Интересно ме, какъв е бил замисъл? Всъщност, те са разчитали да развиват научна дейност, така ли? Да го кажем или... Първичната идея, значи той в началото, още през септември, за да се направи една организация, трябва, разбира се, известно технологично време. През септември започва 1923 година подготовка за устав, подготовка за учредители, за състава на учредители. Така. Дори първата идея е да се направи Македонски културен институт. Малко по-късно обаче в процеса на подготовката на устава маха се културен и става научен. И затова всъщност за устава, който така уважаемите зрители чуха, предимно научните средства са на първо място. И предполагам, че това е много важен аргумент, защото никой на истински научни аргументи, на научни доказателства не може да... Те не могат да бъдат оспорени. Да. Професор Николов, ще ми се продължаваме пак в тези параметри сме. Какви са отношенията, спомена се вече Тодор Александров, Иван Михайлов, какви са отношенията с ВМРО, самото
цялото движение на този научен институт? Първоначално не са розови, така да се изразя. И самия Милетич, като свързан с ВМРО, в първия момент не е бил категорично за. В последствие, когато института тръгва, прохожда, така да се каже, полека-лека се присламчват различни групи от бежанците, от представители на ВМРО и така нататък. Но пък идва 34-та година, когато ВМРО е забранена, да? Да. Но в същото време трябва да се каже, че тези личности, които доцент Гребенаров изброи, и други, които ние знаеме, които членуват, го превръщат в не само научен, но и в един елитарен клуб на науката. Това са едни от най-големите имена в нашата историография, в областта на лингвистиката, също така в етнографията, в тази хуманитаристика, която се интересува от миналото на българите в Македония. И е любопитно, че Милетич, който първоначално, както казах, така има някакви съмнения, след това става мотора на тази организация, един двигател, който като чета какво е правил, нали, как се е грижил за института, за построяването на сграда. Същия този човек буквално всеки месец е писал по една рецензия на западни книги, на френски, немски, да, английски. За всичко това той е намирал време. И не случайно се използва един израз, и той до някъде е верен, че този институт се превръща в една втора българска академия на науките. И дори в ново време има една особеност, която ние не виждаме в други подобни организации. Македонския институт работят хора не на щат. Те работят на щат в университетите, в институтите на Българската академия на науките, в музеи и на други места, но ги сплотява идеята. Да. Ами, аз ви предлагам сега да се насочим вече към самата издателска и научна дейност на института. София, 18 юли 1924 година. Почитаеми господине, от станалите събрания за основаването и уредбата на Македонския научен институт, не само че се призна голямата необходимост от обединението на македонската интелигенция в едно сдружение, дето всеки да работи с перото въз основа на науката, за да се действува по мирен начин, щото разпокъсаната ни родина да се здобие със свобода и самоуправление, но и много ясно се подчерта, че ние сме закъснели с това обединение и съвместно изпълнение на нашия дълг към измъчената ни татковина. Сега, когато след близо едногодишна предварителна работа желаният институт започна своя живот, изпраща ви се, почитаеми господине, първата книжка от неговото списание «Македонски преглед». Заедно с една покана, с молба, да се запишете вие като редовен абонат на списанието, да поканите и запишете други абонати и да ни дадете вашето ценно съдействие и сътрудничество, за да се осъществят целите на института. По случай тържественото отпразнуване 50 годишнината на Софийския университет Свети Климент Охридски, са били пристигнали в София почетните членове на Македонския научен институт: Едуард Бойл, Леон Булио, Жюстен Годар, Леон Ламуш, Андре Мазон, Мечислав Малецки и Станислав Слонски. Управителният съвет на института е уредил в тяхна чест в своите помещения на 23 май 1939 година чай, на който са били поканени и членове на института, видни представители на македонската емиграция, общественици и журналисти. Представители на Македонския научен институт от столицата София, начело с председателя си Никола Стоянов, преизпълнени с радост и възторг пред великото дело на освобождението народ на Македония и обединението на българския народ, посетихме на 12 септември 1942 лето дивния Охрид, поклонихме се пред светите мощи и светия образ на първия български учител Свети Климент и пред великата сянка на цар Самуила. Обходихме светите места, отгледто първоучителят светец е пръскал мощни зари на просвета по цялата обширна българска земя. Посетихме старите крепости, от които храбрият цар е бранил упорито земите на българското отечество.
Професор Ангелов, чухме тук доста неща за и научната дейност, и за чуждите гости, но можем да започнем с македонски преглед, с това списание. Да, сега ще кажа, да. Но преди това бих искал да допълня професор Николов относно този въпрос. Дали те са били членове на ВМРО, да, ръководството на Македонския научен институт? Мисля, че още от самото начало, още от 90-те години на предишния век, на 19 век, те са били свързани и с Гоце Делчев, и с ВМРО, вътрешната Македония, Одринска революционна организация. Следели се, разбира се, и въстанието, писали са тогава, били са на мисии в чужбина, дипломатически мисии. И Георгов, и Милетич, и Балабанов обходили са цяла Европа, за да намират самишленици, за да намират съратници в почти всички държави в Европа. И в Швейцария, и в Франция, и в Германия, навсякъде са обиколили да търсят подкрепа. Подкрепа и за въстанието, че и след това и за войните. Да. Тъй, че изнесе се един интересен факт, между другото, на конференцията, която беше за института. Симеон Радев е бил заклет член на ВМРО. Професор Наделчев тогава изнесе този факт. Вероятно и другите от института са били в ВМРО. То няма как, то е логично. Да, те са мозъка, те са мозъка. Да, Тодор Александров се съветвал, разбира се, с Милетич непрекъснато. Яворов... Докато не го убиват, нали? След това вече, да. Говорим за по-разните години. Македонското битие е много сложно. Тък му заговориш за един и тези, една, че го бастисат, както се казва, нали? Там е много сложна история. Тия братоубийства са били ужасни и нека по-добре да ги забравим. Да минем към македонски преглед, нещо доста по-светло. Македонски преглед е, между другото, преди няколко години един колега от Македония, от Скопие, каза следното нещо. Ако има едни везни, един кантар, и от едната страна сложим злато, а от другата страна списание македонски преглед, македонски преглед ще тежи повече от златото. Ето е. Той го каза. Той го каза. Значи, така че наистина е огромен приносът на това списание, защото, както и той каза професор Николов, рецензии има на всички важни трудове, които са излизали за езика, за историята, за етнографията. Тъй, че ето виждаме каква плеяда от европейски учени са сътрудничали. Да, чухме много чуждестранни имена. Ами нашите учени са били съизмерими. Да, те са били дълбоко уважавани. Да, дори ми е попадал един сборник в чест на Любомир Милетич, негова годишнина. Ами там са, той е дебел, около 2000 страници. Вътре има от всички учени от Европа и от света, които са хуманитаристи и етнографи, и лингвисти, и историци за Милетич, посветени статии, както се прави, нали, това, което се нарича фестшрифт, нали, за да го поздравят за неговия юбилей. Тъй, че съизмерими сме, били тогава, вярвам и сега сме съизмерими, но сериозна научна дейност, която тежи, която е, освен това, и преводима на другите стандарти, които са били от това време. Че и до ден днешен. Доцент Гребенаров, виждам, че иска да добавя. Да, допълня, да. За списанието първо македонски преглед, действително, това списание до година, пък то ще завърши 100 години. Първият му брой излиза през 1924. И това е уникално списание, защото независимо от междуособици, където споменахте, независимо от стопански кризи, които захващат, разбира се, и България като една от селскостопанска държава, независимо от строежа на Македонския дом, за който може би ще поговорим малко и по-после, независимо и от Втората световна война, от 1924 до 1943 година и всяка година излизат 4 книжки от списанието. Но в него не публикуват най-известните автори в не само България, но и 18 чуждестранни чинове, които стават почетни чинове на Македонския научен институт. За мен това е наистина едно постижение. Сега, това е много интересно. Между другото, е много интересно и искам малко две думи повече да кажете за това. Да, македонската кауза е била вече добила гражданственост в Европа, знае се за този голям проблем и след въстанията, и след войните, и така нататък. Но как се коптират чуждестранни учени, и то на ниво
Това е интересен момент. Ами, това е все още голяма загадка, защото 18 души никак не са малко. Абсолютно. И при това, трябва да ви кажа, че между, като брой, само ще спомена, защото да не ги назваваме всички, той е дълъг списък, имаме 5 души от Франция. Държавата, всъщност, знаете какво прави на Парижката мирна конференция. Държавата, която създава Югославия. Именно, да, и създава статуквото. Именно, да. 5 души от Русия. Разбира се, те са избягали след 17-18 година. Имаме 3 души от Чехословакия. Имаме от Великобритания един човек. От Полша имаме Слонски и Малецки 2 души. Предполагам, че още 1-2, които сега не се сещам. Но виждате, че всъщност от малката Антанта и от голямата Антанта, да, тези лица са. Но трябва да ви кажа, че тук трябва да свалим шапка именно на ръководителите на Македонския научен институт. Отново ще го спомена Любен Милитич. Пък и не само той. Голяма част от ръководителите учат в... изучават студентските си години и по-късно се специализират в Западна Европа. Ето, това важи за цялата българска интелигенция. Да, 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 но тези връзки, те се оказват много дълготрайни поначало. Да, да, и истински. И трябва да ви кажа, че аз винаги съм се учудил как тези хора, тези 18 души намират доблест, за да могат да кажат истината такава, каквато е. Един пример. Преди малко ви показахте книга на чехословашкия изследовател, чешкия Людовик Кулба. Да. Съвсем ново издание. Мисля, че да, ето ги, така. Тези двете книги, ами, така известен учен, най-напред през 1921-22-23 прави свои експедиции в Македония и в Сърбия. Нещо повече. През 23-та година той е награден с орден Свети Сава. Така. Но експедициите му продължават и следващите години. 25-та, 6-та и 7-та. Дори му прикрепят сръбски човек до него. Той обаче се отказва от този предружител. И какво прави? Сприза сам в Македония, записва песните и то с петолиния, с всичко, с ноти и всъщност издава ги. Иска да го купят малко по-късно сърбите отново, той отказва. Правят и нещо друго, малко ще отворя лека скоба. Сърбите искат да направят края на 20-те години институт, подобен на Македонския научен институт. Правят сондажи с учените, които вече са почетни членове, вероятно и други. Аз го разбрах от така един допълнителен документ, но не успяват. Така, затварям скобата, но ако ми разрешите, само да покажа една връзка между ВМРО и между кредитирането, разбира се, да, на кредитирането на Македонския научен институт. Преди малко се спомена за издателската дейност. Тя включва една много интересна поредица — история на Македонското освободително движение. 9 книжки издавам Любомир Милитич, 2 малко по-късно и други автори. От 25-та до 31-та година. Как се създават тези книжки? Веднага след въстанието професор Милитич привиква в къщата си най-известните ръководители на въстанието, които са оцелели. Даме Груев, Борис Сарафов, Гарванов, Михаил Гирчиков, Христо Татарчев, 21 човека. И особено в предговора с книжката с Георги Петров, той описва много така начина на подготовка и на провеждането на тези разговори. Смятайте, 21 срещи в вечерит. Георги Петров идва след вечера и стои до призори в стаята при Милитич. Милитич със стенографски записва. И всичко до това нещо след 10 години той го издава. И трябва да ви кажа, че това е неоценим извор до ден днешен, вече 100 години от издаването. Но първите книжки попадат при вече лидера на ВМРО, Иван Михайлов. Искат неговото мнение и той казва, че това, което е направил Македонски институт и Любомир Милитич, е неоценимо и дава предложение до другите ръководители, членове на ЦК, да се увеличат двойно бюджета на Македонския научен институт. Е, това е. Професор Николов, да кажем и две думи, след като им увеличава двойно бюджета. Какво строителство? Материалната база. Това, което каза професор Гребенаров, беше... Но той някой смее ли на Ванча Михайлов да откаже? Ама той е... Ама още 25-та година, че тук що е проходил в Централния комитет. Не е още на фигуре. Това беше отчасти филмирано в прекрасния филм на Георги Диогеров, да, когато тези герои изповядаха, така да се каже, своето минало. И този македонски преглед има една интересна особеност, на която искам да обърна внимание. Първите 3 броя излизат с подзаглавие «Списание за наука, литература и културен живот». И Милетич го промени и става и обществен живот. Така че на пръв поглед разликата не е голяма, но ако човек се замисли,
вижда каква е същността. И още нещо има тук да допълня, което в известна степен сегашната форма на нашия институт малко е длъжник. Те са се грижили, как да кажа, за разясняването на македонския въпрос, но също така не са забравили съдбата на тракийските българи, на доброджанските българи. И в македонски преглед, и в други издания тази тематика и за западните покрайни е намерила място. И от 30-та година започва вече така мисълта за изграждането на този дом, за негото финансиране, и той е готов 37-ма, 38-ма година е осветен. Но това е една цяла сага. Доцент Гребенаров тук в това издание отчасти го осветлил, но то заслужава да се опише подробно, защото отново този Милетич е вървял за всичко. Дори когато копаят, се появяват подводни... вода извира. Има съмнение, че това пък ще наруши минералните извори на София. Спира се строежа, почват едни безкрайни разпри как да се оправи. Най-накрая всичко това се оправя. И, за съжаление, Милетич вече не е бил между живите, когато той е осветен. Но този македонски културен дом и до ден днешен, неговата сграда, която се вижда тук на екрана, е така да се каже нашия паметник и физически паметник на миналото на македонския мъжество. Да, сега ще се насачам и към следващия период, след комунистическия преврат от 1944 година до закриването на Македонския научен институт през 1947. Протокол А, номер 135. Вземайки под внимание, че Македония е вече свободна, народофронтовска, народно-републиканска държава, а България също свободна, отечествено-фронтовска, народно-републиканска държава и следователно за емиграция, а от тук за организации и дейност на македонски имигранти, вече не може да става дума у нас. А може да става дума само за македонско малцинство, в което следва да се причисляват ония македонски среди, които по националното си съзнание вече са се определили като македонци, т.е. които се чувстват като част от македонската националност, че съществуващите Македонски научен институт и Македонски комитет, издаваните от тях списание и вестник, както и братствата в лицето на една голяма част от техните ръководства, не съдействуват за сближаването между Нова Югославия и Нова България, а в някои отношения се явяват проводници на неправилни прояви по македонска линия. Политбюро препоръчва: първо, Македонският научен институт, заедно с Етнографския македонски музей, да бъдат прехвърлени в Скопие. Досегашният управителен съвет да се самоликвидира, да се натовари една комисия от юристи, която да проучи конкретно този въпрос и да направи нужните предложения. Второ, македонските емигрантски братства, като отживели времето си формации, да бъдат трансформировани. Трето, Националният македонски емигрантски комитет, като ръководен център на емигрантските братства, да се саморазпусне. Четвърто, списание Македонска мисъл и вестник Македонско знаме, да престанат да излизат. Да, професор Гребенаров, тъжни дни. Тъжни дни. Бяхте обвинени в какво ли не? Велико шовинизъм, предатели, какво ли не? Ами така и на 12 септември, три дена след 9 септември, пристигат милиционери с шмайзери в тази култова сграда. Цитаделата на македонските бежанци и започва боричкане между два комитета. Един е изпратен, много бързо се създават. Един е изпратен от Скопия, другият се създава тук. Кой да вземе сградата и имуществото на Македонския научен институт и цялата сграда. Натиск върху цялото ръководство. Никола Стоянов, последният председател преди 9 септември на Македонския институт, е под домашен арест. Всички по-известни ръководители и дейци на института или са заловени и се намират в
килиите на полицията, или са убити без съд и присъда, например като Йордан Бадев, литературен критик, като редакторът на Българския таймс Даниел Крапчев, убит без съд и присъда, като Михаил Арнаудов. Слава Богу, че крайна сметка е оцелял, но той е като първи учредител на Македонския научен институт и той доста стои и всъщност неговия живот е бил на косъм. На други дейци от Македонския институт им забраняват да работят, като Иван Дойчев, като Димитър Яранов. Нека да го кажем ясно, че всичко това е вследствие на политиката на Коминтерна, на Москва. На Москва, защото те така са решили. Държавна идеология се превръща в македонизма и всъщност малко по малко, то не е съвсем по малко, идеята, която особено набира скорост 45-та година и 46-та година, Македония и Пиринска Македония, първо да придобие облика на една културна автономия, а малко по-късно да бъде присъединена към Вардарска Македония, сиреч към Югославия. И се извършват тотални смени. С заповед се сменят ръководители на Македонския институт. Димитър Селеновски за малко е председател на институт. Това е известен юрист в Софийския университет. Той, разбира се, не може дълго време да управлява, защото вижда каква политика води България. Георги Кулишев става председател на Македонския научен институт и се прави опит директно да му се промени политика. Преди малко чухме Македонски преглед, списание с авторитет, става Македонска мисъл. Кой пък му е дошла идеята за това заглавие? То е много интересно. Започва тази Македонска библиотека да излиза първото бележити македонци, се казва новата библиотека. Първото име, първият герой е Яне Сандански, разбира се, автор Петър Делирадев. Има и други моменти. Това е 46-та година. Първо на 6, 7, 8 юни, след една среща в Москва, на която присъства Трайчо Костов, Васил Коларов, Георги Димитров. Там малко преди ден, преди това са Тито с Ранкович и други белградски другари, решават тотално да се тръгне това, което казах преди малко. Отнемане на Пиринска, т.е. предаване на културна автономия, пристигане на учители от Македония, да приучат нашите дечица в Пиринския край на македонски, така наречени македонски език. Временни книжарници се появяват. Октомври 46-та година костите на Гоце Делчев са пренесени в Скопие, а малко по-късно, през декември 46-та година, се извърша преброяване. Преброяване в Пиринския край, следствие на което 160 хиляди и малко повече отгоре са наименовани македонци. Се оказват македонци. Аз, прощавайте, нарочно желаях да наблегнете, вие да наблегнете на това, защото особено за по-младите, като нашите гости тази вечер, е изключително важно да знаят къде се коренят проблемите на днешна Република Северна Македония, откъде идва напрежението, за което ще говорим в последната част на предаването. За мен лично е потресаващо изнасянето на архива, което е... Това е следващата година, за което ще стане. Да, така или иначе го няма. Професор Ангел, да допълните нещо по тази тема. Да, трябва и това да се каже, че между двете световни войни съвсем други са били проблемите на населението. Да. Това е изстрадало население в Македония. Те са били притискани, бити, затваряни, убивани за това, че не се именуват прави сърби. Да. Нали? След това се сменя вече тактиката да бъдат македонци и наистина това, и това да се отразява пак тук. Да, това тук се отразява много зле на нашите бащи и на нашите майки, защото те трябваше да се декларират като македонци. А ние знаем, че ако в Македония живеят 1,5 милиона българи, които сега се наричат македонци, тук живеят още толкова. Тъй, че аз лично имам втори, трети братовчеди в Скопие. Значи, ние сме един народ всъщност. Ние сме един народ, който е бил разсечен, така както Германия беше разсечена след Втората световна война. Това трябва да се знае от сегашното поколение. Време е дойде това да се преодолее. Най-после точно дойде това време. И да се говори в прав текст, защото от много, така как да кажа, витиевати фрази видяхме докъде я докарахме. Да. И докъде стигнахме в отношенията. Но сега нека да дадем думата и на младите, които са тук. Видях, че има въпрос там. Представете се. Аз съм Нимана от 31-во училище. Имам въпрос относно списанието. Какъв е бил тиражът и дали е бил разпространен не само в околностите на Македония? В околностите... Колко е бил?
250-300, пак е сега някъде толкова. Колко? 250-300 броя тираж. Да. Значи това така започва. Годините 44-47 година, когато преди малко споменахме, че се превръща в македонска мисъл с това страхотно заглавие, стават над 1000 бройки тиража. Те се разпространяват и се носят и в Македония поначало, защото започват да списват по-малко и на така наречен македонски език. И ако се върнем сега и сегашното актуално състояние, мисля, че около 250 или 300 бройки е днес македонски превед. Мисля, че е толкова. Да, днес издаваме също в 250-300 броя. Като, разбира се, съвременната техника позволява, когато един брой се изчерпва, да бъде допечатен. Без никакъв проблем, да, разбира се. И още нещо допълни, извинявайте. Да. Така, за любителите на списанието, особено от по-старата епоха, значи днес могат да го видят и по страниците на интернет, има го онлайн. За съжаление, ние ще говорим и малко по-късно, предполагам, ако остане време. Дълго време водихме битка, списанието се появи онлайн, сканирано на сайта на библиотеката в Скопие. И само една дума, преди да... да, до това е хубаво. Преди да преминем към възстановяването след 90-та година на Македонския научен институт, ми се ще още една дума, която иска от вас да споменем. Все пак, какво се случва с македонската общност в България след закриването на този институт? Между 47 и 89-та година. Каква организация альтернатива се предлага? Заеме за македонските дружества. Да, само да допълня това, което започна доцент Гребенаров. Той го описал в своята книга доста подробно. Освен над 4000 тома книги, които се изнасят, освен етнографска сбирка с номерация 740 предмета. Говорим преди 47 година. Да, всичко това се занася в Скопие. И дори, доколкото знам от разкази на очевидци, се стига до едно унижение, когато камионът, който кара тези работи, стига на границата, там Лазар Колишевски посреща и видни комунистически деятели на тогавашна Македония. И те казват на българите: вие сте до тук, връщайте се обратно, това е наше. Нали, такива унизителни неща има. И тези документи, тези книги, част от тях сега са изложени в музея на революционното движение в центъра на Скопие, само че стоят зад една витрина, като тази витрина все едно е мокра и вие не можете да прочетете... Леко замъглено. Замъглена. Да. А отдолу на актуалния днес диалект, който е официален език там, е написан текст, който е подходящ за читателя. Да. И Македонския дом, само това да кажа, че става едно средоточие все пак. Остава тъгата по него и бежанците там намират убежище. В смисъл да се събират, вечеринки да правят, макар и първоначално това да е доста трудно, но има и специални организации, за които колегите могат да кажат. Имаше и хубаво кафе, не се спомням. Но нека сега... Той беше станал, извинявайте, дядова ръкавичка, защото имаше поделение на ДСК, имаше архив, архива, Държавна агенция архив, имаше нещо. Аз ви предлагам обаче сега да възстановим Македонския научен институт и да погледнем какво се случва днес. В името на народа. Софийският градски съд, фирмено отделение в публично заседание на 21 юни през 1990 година, реши, регистрира сдружение с нестопанска цел Македонски научен институт, София, община Възраждане, улица 3 април 5, с цели да работи за духовното единство на всички българи, да осветлява общественото мнение в страната и в чужбина със средствата на научната документация относно насилствената денационализация на българското население в Македония, да разобличава фалшификациите на историческото минало и да разкрива характера на национално-освободителното движение на българите в Македония, да проучва историята, етнографията, фолклора, географията, диалектите, културата и икономиката на Македония, да събира, систематизира, съхранява и съдейства за проучването и публикуването на материали, свързани с историята, културата и живота на българите в Македония и от Македония.
Така, професор Николов, неизбежно като настоящ председател на Македонския научен институт, ще започна с вас. Може би един кратък обзор за настоящата дейност и ще минем и към по-щекотливи въпроси. Хвала на тези възстановители, които 90-та година отново възстановяват института и след една година изписание Македонски преглед тръгва. Най-общо мога да кажа, че дейността на института от тогава и до сега има три основни елемента, а именно издаване на научни трудове, било списание Македонски преглед, било монографии и други изследвания, провеждане на научни форуми, конференции, симпозиуми по повод кръгли годишни и така нататък, свързани с българското минало на Македония. И третото, това е обществен живот, което ние използваме за сбирки от всякакъв характер, включително в нашия институт членуват колективни членове, като ансамбъл Гоце Делчев, ансамбъл Елици и други. И това е един повод за така по весели срещи, освен на тъгата по нашето минало. Професор Ангелов. Да. Сегашната дейност. Сегашната дейност и необходима ли е тя? Е продължение на предишната дейност. Очевидно. Да. Значи, трябва да кажем, че ето на културната дейност сякаш е била не основна, но я имаше. И то твърде много я имаше. Да, много добре спомена професор Ангелов. Обществена. Обществена, но тя беше оставена всъщност за братствата. Да. Братствата имаха един много мил, много сантиментален такъв културен живот, битов живот. Те се събираха. Това бяха хора, които имаха една кръв, едни спомени. Винаги се привиждаше оная земя, която те бяха напуснали. Земята на бежанците. Те за това и така се организираха като Щипско, Прилепско, Дебърско, Костурско братство, тези землячески организации. И те правеха тези вечеринки, тези поседоци, които бяха театрални сценки и които се говореха народния диалект. Това не е езика на Скопие. Това са диалектите, една пъстра картина на диалекти, която е в цяла Македония. И тези братства си пазеха тия традиции, поседоци, вечеринки. После имаше хора, имаше танци там в този македонски дом. Това е било и преди, значи по време на преди войните, след това през 40-те, 50-те години. 40-те е било ужасно, както чухме, нали? Ужасно е било. Но 50-те, 60-те години, 70-те, значи аз знам какво беше 70-те, 80-те години, вреше и кипеше от ентусиазъм на тия хора. Особено по Илинден, когато се събирах и когато се изпя тази песен «Нещо ке тепи там, бабо, право да ми кажеш». Песента за Тодор Александров, която беше табу. Всички тогава станаха на крака и взеха да ръкопляскат в зала Универсиада. А и също в Летния театър в Парка на Свободата. Тогава, сега Борисовата градина. Тъй, че много мила среда беше това. Много мила среда. И това е било не само в София. Бежанците са разселени и в Пловдив, да, и в Варна, и във всички големи градове на страната. Тъй, че 1,5 милиона е това. Една огромна група, социална прослойка в България. Да. Те бяха прикачени към Отечествения фронт, като секции на Отечествения фронт. Една обидна такава позиция, може би. Да, но нямаше как. Нямаше как. Тъй, че какво стана обаче? 80-те години се получи едно отваряне, може би покрай 1300 годишнината ли беше това, покрай едно преосмислене на историята и особено периода на 20 век. Войните, Балканската война, Междусъюзническата, Първата световна война, започнаха по нов начин да се обясняват. Беше една позиция на главното ръководство, визирам на другарят Тодор Живков, един завой към национализъм, към преобщаване. Не знам и аз какво беше. Позицията беше доста. Да, не знам и аз какво беше, но тогава аз наистина чух неща, които не ги пишеше в учебниците. И постепенно ние, разбира се, знаехме за Македонския научен институт, но това беше една легенда. Почнахме да търсим нещо останало от него. Освен списание Македонски преглед и тия издания. Намерихме и устава стария. И тогава си говорехме за издаване. И вече, края на 80-те години,
87-ма и 8-ма и 9-та година, когато наистина се усещаше, че нещо става у нас и че започват такива неформални организации да се събуждат, казахме, нека да установим института. Нека да възстановим института. И от македонските дружества, културно-просветни дружества, се така избра една комисия. Това беше, тук го видяхме, нали, и всички видяхме в тия кадри, нали, професор Петър Шапкарев, тогава доцент Димитър Гоцев, сега професор Димитър Гоцев, и аз тогава бях един аспирант в Софийския университет по социолингвистика. Също свързан с неформални среди. Еми да. Да го кажем. Да, аз правех едно изследване на Гевгелийския квартал в София, защото и потеглото ми оттам и познавам диалекта. И много ентусиазъм имах, както и всички там, които бяхме. И така постепенно узря идеята, вече когато стана този обрат при нас, когато наистина беше кръглата маса, когато се смени вече изцяло, почнаха митингите, нали, студентската стачка беше тогава, нали, говорим за зимата и пролетта 89-90 година. Ето вие тогава... се изявихте още на първото голямо събрание пред Александър Невски на 18-те. Да, това беше... Си спомням много добре. Това беше, да, тогава пак имах ентусиазъм, пак имах една китара в ръцете. Да. Но това друга дейност беше там, в Македонския институт. Да. Между другото има въпрос пак от публиката. Слушам ви. Здравейте, аз се казвам Тодор и искам да попитам някога във времето, възможно ли отново съединение между България и Македония? А, сега. Вие направо в раната бръкнахте. Не знам тук какво от професорите или доцентите ще отговоря на този въпрос. Въпросът е много уместен. Между другото, благодаря ви. Аз не бих посмял да го задам. В устава, който беше показан, първия устав на нашия институт, там беше записано, че той се създава за вечни времена. С това аз не искам да кажа, че... Това, към което вие призовавате, вероятно, ако се осъществи, ние ще бъдем закрити. Нашия институт изучава миналото на македонските българи и дори да се разреши този въпрос по пътя, който вие предлагате, ние ще продължим да изучаваме нашето минало. Но... Това е въпроса на въпросите, които вие задавате. И за него са измрели сума народ. Е измрял диспутите, разприте, караниците по него. Ако ги съберем, те нямат край. Но може би и колегите да... Да, аз бих искал малко да прецизирам, колега, прощавайте. Въпроса каква е ролята днес на Македонския научен институт в опитите ни за сближение, па дай Боже и в, както те казват, Европската уния, един ден да сме заедно. По един точно или друг това, начин. Точно това исках да кажа, да. Значи, колега, и на него го казвам, и на младите хора, знаете ли, скъпи приятели, ние имаме общо бъдеще. Нямаме избор. Нямаме избор. Това е нашето общо бъдеще. Трябва да знаем, че Острогопската планина може и пеша да се мине, както се я минали и нашите дядовци и баби. Значи, ще идват хора от Македония, ще работят тук. Ние ще ходим там, ще преподаваме, ще се срещаме с тях. Ние сме роднини. Кръвта, вода не става. И това е нашето общо бъдеще, не е под въпрос. Най-дългата граница на Република Северна Македония с друга държава е с България. Ние сме всъщност една държава. Това е една изкуствена стена, която е била създадена през тия дълги периоди. Тая стена изчезва. Няма начин. Това, тая заблуда, че ни настроят едни срещу други, че се фалшифицират документи, че ни пречат ние да докажем родството си. Роднините човек не ги избира. Той ги има. Тъй, че щем не щем, ние сме заедно. Това е, колега. Да. Ние сме заедно. Няма начин. И езика ни един, нямаме езикова бариера, разбираме се приятно. Просто диалект някакъв акцент и друга графическа система, която чак толкова много не ни пречи. Можем да четем. Аз съм бил там, в едно училище, и им дадох да четат на български. Две букви се чудеха как да ги четат. Буквите Ю и Я. За 3 часа
те разбраха как да четат и четоха и разбираха всичко. Прочем, мен е празно официалната политика на Българската национална телевизия, когато правим интервюта с македонци, ние не превеждаме. За разлика от другите телевизии, какво да превеждаш? То се е едно от български на български да превеждаш. Доцент Гръбенаров, вие нещо да добавите. Аз ще бидам, така, ще продължа, разбира се, това, което изказа и професор Ангелов. Да, един народ сме в две държави. Там, разбира се, малко трудно им овират главите. Разбира се, това са поколения, може би вече 100 години. Абе, да и тук на някой трудно им овират главите, и от двете страни, да бъдем обективни. Верно е, но така, говоря вече от името на Македонския научен институт. Подавали сме ръка нееднократно на наши колеги, и учени, и архивни работници, и журналисти. Имали сме предишни години, зависимост от техните правителства, техните отношения към България, и срещи. Дори проведахме много интересни преди няколко години диалози за Македония, се казваха срещите, и тук, и там в Скопие. И дори така имаше един по-оптимистичен, че крайна сметка ние като се разберем, учените, интелектуалците, крайна сметка може би ще стигнат тези наши знания, този наш опит, тези наши идеи малко по-надолу, но уви, там бързо стават промените и всъщност този, който вика най-силно срещу България и най-силно някак си е ненавист, омраза ли как да го нарека, всъщност печели избори едва ли не. Да. И всичко отива на политическа основа, тяхното българомраз от там. Mm-hmm. И което е много трудно. Трябва да намерим начин, разбира се. Трябва да и Македонския научен институт, като една обществена организация, като един експертен център, много време, както се наложи, мисля, че трябва да положи повече усилия да популяризира тази своя дейност и там. Да, безспорно, разбира се, затова няма спор. По-скоро нещата отиват. Вие сам го казахте и много правилно го казахте, че намесата на политиците, т.е. политиката да. Играе лошата роля, но той е така от самото начало, откъдето идва голямото разделение всъщност, ако тръгнем. Ами, господа, трябва да отиваме вече към вашите обобщения. Имате по минута, минута и 5 секунди всеки от вас. Започвам с вас, професор Николов. Донесъл съм малко книги, бързо да как кажа. Как малко книги? Бюрото се огъна по тях. С които се гордея. Това са фототипни издания на Яворовите хайдучни купнения и Песни за Македония на Иван Вазов, която е била унищожена след 9 септември 1944. Едва намерихме екземпляр, с който да имитираме и нейния външен вид, така както е била. С помощта на държавата тази година издадохме едно списание и на английски език. Но бюджета ни е много тънък. Тези издания, тези книги трябва да се четат и на Запад. А за да се четат, трябва да се преведат. Между другото, тук сте, прощайте, че ви прекъсвам, тук сте абсолютно прав, защото виждаме сръбскофилското лоби колко е силно на Запад. В това отношение, докато нашия глас почти не се чува. Ами аз мисля, ще е моя глас да го чуе тези, дето сега правят бюджета. Отделно от всичко това, което тук се каза, искам най-искрено и сърдечно да благодаря на вас, на вашето предаване и въобще на Българска национална телевизия, че се сетиха за нашия институт, който има една достойна история и се надявам тя да продължи и по-нататък. Професор Ангелов. Аз искам да цитирам члена на нашето ръководство, професор Кирил Топалов, който наскоро получи голяма държавна награда на името на отец Паисий, на свети Паисий Хилендарски. Той каза така, нека да отстояваме нашата идентичност и да имаме по-оптимистичен поглед към бъдещето. Това е хубаво. Бяхте изненадващо лаконичен. Да го поздравим с тази награда. Той е любим наш учител и съратник. Да, доцент Гръбенаров. Ами, както вече видяхме и чуха така, уважаемите зрители и нашите млади също слушатели, Македонския научен институт се създава в една
динамична обстановка, с много вяра и с надежда. Логото, което преди малко ние го възстановихме, мисля, че професор Никол го показа на списанието, пламъкът с трите лъча, според мен символизира Мизия, Тракия и Македония. Този пламък е стоял още от 1924 година с надежда, че безправното положение на българите Македония ще свърши. С надежда, че статуквото, което е установено след 1919 година, ще бъде разрушено. За съжаление обаче на нашите първоучредители това не се случва. Има микове надежда през 1941-1944 година, но те са много кратковремени и тогава всъщност идва още по-голяма сеч към Македонския научен институт и македонските българи. Но така, крайна сметка, думите, сещам се отново за думите на охридски летописец Евтим Спространов, който завършва дневника си при учредяването на института вечерта в 10 часа с словата «Радвам се, че се учредява един институт, който да се надяваме, че е бъдещето на Македонската академия на науките, на Македонска академия на македонския българин в Скопие. Нека тя да отиде там в свободна и независима Македония». Е, за съжаление, всъщност Македонски институт си е тук, но крайна сметка неговите врати са широко отворени към всеки, който пожелая да види такава, каквато е историческата истина за миналото, за културата, за езика на македонските българи. Благодаря ви много за това участие. Надявам се, че сме заинтересовали както публиката тук, така и хората, които ни гледат пред екраните.